Искаш ли да си правиш ти бижута като мен? Опитай. Не е чак толкова лесно, колкото изглеждам. И аз така си мислех. Но пък за сметка на това е много забавно. Яко е. Плес, събуй се и излез. Стане на работа, бе. С другите. Хай. Еха, моите коледни обички. Я да видим сега. Първо едната сътворих, после другата. Бе, добре. Яки са.